отива нашия при доктора и вика, такъв доктор е страшен проблем. Доктора вика, какво се случва, бе? Ами гледай сега, докторе, като почнем да се мъдръсваме с жената, много бързо свършвам, усещам, че тя се нервира и скоро мога да се разведеме, моля те, помагай. Доктора сега такъв мислив му вика, моето момче, гледай сега, взимаш си един пищак с хаосни патрони и тъмън като усетиш, че ще свършваш, вадиш го, гърмиш един път във въздуха, ще охладиш страстите и ще продължите по-дълго до финала. Нашия си тръгнал, връща се след 2-3 седмици, целият почервенел, нервен. Доктор вика, какво става? Он вика, какво става, бе? За дет те послушах, се развеждаме. Ма чакай, бе, вика, какво става? Какво става? Вика, взех пищака, с жена ми тръгваме да правим 69, усещам, че ще свърша, вада го, гърма във въздуха. Не стига, че ми се изсра на лицето, а от изстрела вратите на гардероба се отвориха и отвътре излезна съседа Пешо, чисто гол с дигнати ръце, бе.